Диего Марадона почина на 25 ноември 2020 година от сърдечен удар. Смъртта му потопи в скръп целия свят, а близо месец след кончината на легендарния футболист стана ясно какво е било пред смъртното му желание. Световният шампион от 1986 година е написал писмо на 13 октомври до своя адвокат Матиас Моруа, в което е описал, че иска тялото му да бъде балсамирано и изложено за поклонение пред Феновете. Мавзоле с трофеите и купите му. Ако роднините на Марадона решат да уважат желанието на легендарната десетка, тленните му останки ще трябва да бъдат ексхумирани. Адвокатът на Дон Диего обяви, че планът е да се създаде мавзолей за Дон Диего, за да може хората да го посещават и да отдават почет.